всички, които ме гледате. Аз съм готиния и ще оцелявам. И нека да започваме. Само да отида при сеттинга. Така. Видео. First. И айде. Така, извинете за този звук. Някакви деца от апартамента ми спират. Така, съседите не спират да говорят, много е зле. Но какво да се прави? Извинете. Ох. Извинете. Извинете за този звук. Много мразя, когато идват някакви хора. Добре. Готово. Засях си дърво. Имам си дърво. Нека ще създам крафтинг тейбъл. Така, създадох си крафтинг тейбъл. Нещо стана, не знам какво. Лак. И оставям си го. Между другото, това е спаунът. Правя си една кирка и един меч. И това ми стига за сега. Поне съм... Не, още не съм. И мисля, тук ще построя повече красиви неща. И ще щупя още малко дърво. И ще се видим за малко повече дърво. И така събрах дърво. Направих си брадва, засях там малко жито и ще направя една дупка, понеже става нощ и знаете, че излизат чудовища. На мен това не ми харесва. И затова тук си слагам покривче, така те не могат да ме нападнат. Тук ще правя една дупка, в която ще преместувам. И така ще правя още. Трябва да споделим само, че така не виждам, не има от красивото. От красивия блок, аз много го харесвам този блок. Много е приятен. Само че ох, явно ми остава 15% батерия. Явно след малко ще свършвам клипът. Така или иначе няма да ги правя дълги. Така че искам да ще малко камъче. Колко има вече? 5 даже. Дай ми малко камъче. Дърт имам доста. Чакай, ето тук ще се. Още едно ми е нужно. Добре, вече мога да си задам печка. Така. Слагам ето тук. Прави се една печка. Слагам ето тук. Ще изпеча малко чаркол, понеже още не искам да влизам в дълбочините. И за това. Добре. И ето тук.
изкарах. И започва да се пече. О, супер, то даже тук даже се светна. Това е хубаво. Понякога ми се вижда този бък. Така че... Но скоро ще си построя няколко къщи. И ще построя къщи и ще си имам повече. Ще намеря. Главната ми цел, ако искате, долу в коментарите напишете каква да ми е целта в Майнкрафта. Понеже аз играя на таблет и не мога да убия дракона, задайте каква да ми е целта в играта. И добре, вече мога да си взема чаркол и да си създам турче. Добре, вече имам 4. Ето тук слагам един. Ще се разширя опката. И ще излезе за маничко и искам да убия една-две чудовища, монстъри. Там има един крипър. Искам да го убия. Здравей, крипър. Здравей. Добре. Моя приятел крипър че се отиде. Но беше добричък. Видяхте ли какво? Даде ми толкова много. Даде ми 2 гъмпала. Това беше много добър крипър. Винаги ще го помня. Така, взимам с чаркол. Имам 13 вече. Да е за епизод. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Готиния и до скоро.